Здравейте на всички, които ме познават в Пазарджик и на тези, които са дошли. Аз предполагам, че има много плодове в Пазарджишката църква и ако дойда, сигурно много непознати лица ще видя, за което благодаря на Господа. Със сигурност ще видиш и много познати. Да. Интернет е хубаво нещо, че можем да се виждаме и да си говорим, обаче има един недостатък, че не можем да се прегърнеме, както имаме добрия навик да го правим и предполагам, че скоро ще бъде времето, когато ще се видим и ще се прегърнем. В края на годината е едно добро време човек да направи равносметка на всичко, което е изминало и да планира следващите етапи от живота си. И моето пожелание на всички е, към мен е дори да се спрем и специално аз и моето семейство казваме, че до тук ни помогна Господ. В Библията се казва, че от каквото препълва сърцето, това говорят устата. Това, което така в последно време препълни сърцето ми е, че времето наближава да си ходим в къщи, да си отидем от дома. Пожеланието към всички брати и сестри е да предадем живота си и душите си на Христос. Ако сте забелязали в утреното бдение, в един от последните четива, има един невероятен подарък от книжът на вековете. Душата, която се предава на Христос, става Негова крепост в бунтовния свят, където не се признава друга воля, освен Божията. По този начин тя е обградена от небесните сили и непроницаема за сатанинските атаки. Мисля, че това е което трябва да направим, да предадем живота си изцяло на Христос, за да живеем в мир, когато всичко около нас е в страхове, в борби, в атаки. Някои от приятелите ми знаят, че имам втора дъщеря. Казва се Ана Мария и сега за всички ще направи едно музикално изпълнение като поздрав от нас. С нетърпение чакаме. Браво! Браво! Понеже видяхме програмата, част от коледната ви програма и много се зарадвах, че хубавите агънца са останали в църквата. И просто поздравявам всички млади хора от църквата, защото най-хубавото сега предстои и е възложено на тях в заключителната част от човешката история. Също поздравявам моите приятели Ники и Лили, които са заместници мои, когато трябва да отидат да посетят майка ми, баща ми и моето семейство. Обичам ви всички. Благодаря, Валя. Благодаря ви много. Здравейте, току-що пристигнахме в град Шином. Здравейте и от Франция, от нас с Катя. Ние сме отскоро тук. За сега всичко е много от 4 хубаво. часа, нали? Да, от няколко часа сме тук. Всичко е много хубаво, но най-хубаво ще бъде, когато се приберем и се върнем отново при вас в Пазарджик. Ние затова сме ви пратили да събирате впечатления по света, за да дойдете и да ни разкажете. Надяваме се, като си дойдем, да има какво да разказваме. Убеден съм в това. Пожелаваме през новата година Божите благословения на всички, на църквата ни и дано скоро се видим. Ние мислено сме с вас. Надявам се и вие ще участвате в нашето мило тържество. Любански, да. Знаеш ли аз какво пожелавам на църквата ни? Да няма всички такива, дето и ние, новоизлюпените чужденци, никой пазарджиклия да няма причина да ходи в чужбина. Това го пожелавам на всички. Ами, дано.
Добре. Вие двама да сякате, като че ли живеете на терасата. Не, така. По-автентично звучи. Кана да сякате. Ми да. Чакай, ще започвам. Криси, тръпнем. Гледай там. Добър вечер на всички в Пазарджик на веселата програма. Знаем, че сега ни гледате. А ние сме тук в Канада, в моята квартира сме в момента. Роман ми е на гости. И в момента горе-долу минус 15-16 градуса е. Ама не вътре, надявам се. Вътре в стаята ли? Вънка е повече. Вънка е по-студен. Ние затова сме си яките. Не, тук вънка е 1-2 градуса в момента, топи се снега, така че е добре. И искахме само да ви пожелаем весела Коледа на патерици и честита Нова година, да ви е приятна и... Кажи нещо, спасибо, така като и че се... Аз чакам да свърши. На мен много ми липсвате всички Пазарджик, нали, най-вече хората, така да станем политически коректни, обаче и яденето много ми липсва по сединките. Просто тия мазила и работи... Искам аз да ви пожелая нещо. Тук ми казват, айде кажи ти нещо, ще кажа, че е много важно, но за мен не са толкова важни думите, за мен е важно с кой съм в момента. Наистина много ми липсвате там и бих се радвал една от следващите нови години Коледи да ги празнуваме заедно. Знаете, че не съм много така деен в сегашните модерни социални медии и така нататък, но със сигурност не съм ви забравил, както не сме ние с Галя и с Крисио. И много ще се радвам отново да празнуваме една от следващите нови години заедно. Супер, благодарим и ние ще се радваме да сме заедно. Тук тая година все още... имаше вече няколко големи студа, минус 30-35. С вятъра до минус 40 казваха, че се усеща. Моята кола дизел джета, 89-та година. Какво? Тъй като е дизел, малко трудно палеше, даже една сутрин изобщо не можа да запали за църква и ходих с влака. Но след това Роман с неговия Hyundai 99-та. Който не е джета и не е дизел, но пали. Дойде и ми даде ток и запали. Но по принцип колите тук си ги включваме в контакта така с двигателя вътре, като бързовар, че има хипер. Нагревател. Аз в двора имам 2 бора 35 метра високи, ще ги украса. Пожелаваме ви весела Коледа и щастлива Нова година. И се надяваме така да се видим през Новата година, всички заедно този път, Романе. Аз ще го изрежа, каквото запиша излишно, вече записвам. Така ли? Да, перфектно. Идеално. Ето сега момента да ни фане сценичната треска. Да. Анчо, изпей нещо. Запушете си ушите. Здравейте, приятели! Много ни липсвате, но сме сигурни, че си изкарвате сега в момента много хубаво. Внимавайте с прияжданията. Весели празници, обичаме ви и пазим едно легло. Да. За пришелци. Винаги има едно легло за някой от вас. Добре, ще знаем. Специално за Гроздан, ако Гери го пусне. Че ти работиш? Работя, да. Колко време си там вече? Почти година. Най-припадналия българин в Англия е това. Да. Да, за една година доста неща научи човек. Виж се чуди. Как се казва? Бекс. Бекс. Кажи нещо, бе, приятеля. Много готин. Много готин, обаче е и срамежлив май. Здравейте, мили братя и сестри! Много се радваме за тази възможност, която Любански организира, да сте ни видите всъщност, защото ние няма да можем да ви видим. Значи, привет от Сейнт Луис, от далечен Сейнт Луис, намира се в Щатите. С мама живеехме от 98 до 2003 година. Аз живях до 2003 в Пазарджик. Си спомням, с много хубави спомени имаме от Пазарджик, специално от църквата.
И много се радвам така за всичко, което съм научила там и съм израснала с Зарето и си бяхме много големи дружки. Сега искам, понеже този сезон се свързва с подаръци често, искам да ви споделя за 3 подаръка, скъпи подаръка, които Бог ми е направил през този живот. Той ми е направил много подаръци, но аз искам само за 3 сега да ви споделя кратичко. Значи 99-та година, когато учих в езиковата гимназия, на края на годината, не знам дали сега това все още се практикува, но на края на годината имаше изпит. Писмен и устен. И двата изпита, писмен и устния, се бяха паднали в събота. И тогава с мама си казахме, че се отказвам и че няма да уча там. Но ако не се явиш на тези 2 изпита, не можеш да продължиш нататък. И тогава се отказах и казах на Бог, че няма да се явя в събота и каквото е неговата воля, това да се случи. След много молитви и след много след едно писмо до Министерството на образованието, получих едно писмо на рождения си ден, което казваше, че датите са сменени за цялата страна. Защото това са дати интернационални, всъщност национално ниво. Да, на национално ниво сменени са за цяла България. Това беше един от най-скъпите ми подаръци тогава и можах да остана да уча в езиковата гимназия. След това, следващия подарък, който ще ви кажа е когато се преместих тук в Щатите, след като се омъжих за моя съпруг, започнах да уча висше образование. И когато кандидатствах в университета, страшно скъпо е да учиш там. Просто е немислимо. Хиляди долари. Много хиляди. И сигурно цял живот трябваше да ги изплащам. Тогава се явих. Тогава пак отново в събота всъщност беше интервюто. И казах, че няма да отида. Тогава им се обадих и казах, поради религиозни причини не мога да се явя в събота на това интервю за стипендия. И те казаха, добре, понеже 10 финалиста бяха избрани. И те ми казаха, добре, уважаваме твоите религиозни причини и ще те приемем да се явиш в петък. Явих се в петък на интервюто и в събота беше официалното интервю на другите 9 финалиста. В събота на обяд ми се обадиха и ми казаха, че аз съм спечелила стипендията. Всъщност това беше за 100% безплатно висше образование в Вашингтонския университет в Сейнт Луис. Това беше втория най-голям подарък, който Бог ми е дарил. И третия подарък, който беше преди 7 месеца и половина, след много молитви, след много сълзи и след много хора просто бяха включени в молитвите, Бог ме надари не дари нас двамата с съпругът ми, ето с това прекрасно малко бебче, казва се Гошко. Сладур. И това е най-ценният ми подарък от всички подаръци. И искам да кажа на всички, че най-ценните подаръци и най-хубавите подаръци са от Бог. И искам да завърша с няколко стиха от Еклесиаст 3 глава, 1 стих. Има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Време за раждане, време за умиране, време за насаждане и време за изкореняване на съденото. След това 11 стих. Той е направил всяко нещо хубаво на времето му. Положила и вечността в тяхното сърце, без обаче да може човек да издира от начало до край делото, което е направил Бог. И 13 стих. И още всеки човек да яде и да пие и да се наслаждава от доброто на всичкия си труд. Това е дар от Бога. Значи искам да пожелая на всички щастливо Рождество Христово и една благословена нова година. Ако не успеем да се видим на тази земя, пожеланието ми е да се видим на вечната земя. Благодарим много. Ето това е Кристиян. Женени сме от 8 години, празнуваме на 5 януари 8 години. Да сте живи и здрави. Мерси много. Благодаря ви много. Много ви благодаря. Здравейте, пазарджикли! Много ми липсвате. Надявам се идущата година да се видим. О, това е много добра новина. Това, което не стана в тая година, всъщност с някои от вас се видяхме, с Грозданови, например.
Бяхме на Беглика, много хубаво си изкарахме. Ще се видим и с останалите, идващото лято. Ако не, всички заедно в небето ще се видим, което ще е още по-приятно. Дай Боже. Нещо, пожелание за тържеството тази вечер? По случай тържеството тази вечер, пожелавам на всички да си изкарате много хубава вечер, така да се разтоварите от грижите, които имате, да се повеселите с приятни хора и да съберете сили за следващата година. С Божия помощ и Божие ръководство. Благодарим. За твое здраве какво да хапнем? Ами, кой каквото си е приготвил, това ще си хапне. То в общи линии така. Споделям и на тези, които са направили повече, не? Най-добре е съберете всичко общо и се чувствайте като дома си всичките, като едно голямо семейство. Предавам поздрави от цялата българска група, която от идущата събота за първи път ще си има цялостно съботно богослужение. Българската група получи отделно помещение в голямата църква, в централната църква. И вече ще си имаме българска територия в Виена, където да може да се почувстваме като у дома си, да може да поканим наши сънародници и хора, които имат интерес към Божието Слово и към религията. Супер! И бих помолил съответно и с молитвите си да ни подкрепите в това начинание, за да може наистина тази мисионската работа да има успех в Виена. Задължително. Чао! Здравейте на всички! Честита нова година! За много години радвам се, че всъщност не ви виждам, обаче искам да ви пожелая една щастлива нова година. Бъдете много благословени и бъдете винаги с Бога. И имам един текст, поздрав, пожелание, който се намира в Исаия 12.2, който е един от любимите ми стихове всъщност. Само да го намеря. Добре, значи Исаия 12.2. Ето, Бог наистина ми е спасение, ще се уповавам и няма да се боя, защото Господ Йehova е моя сила и песен и Той стана мое спасение. Чудесен стих, благодарим ти много. Добре, аз благодаря. Всичко най-хубаво на всички. Бог с вас. Чао! Здравейте, пазарджи! Как сте? Супер сме, супер! Радвам се да ви чуя. Много поздрави, весела Коледа и честита нова година. Сте живи и здрави, Бог да ви дава успехи във всичко. И това е. Няма да бъдеш, тая година няма да си идваш за... Не, януари си идвам. Края на януари. Края на януари. Ще се радваме да се видим тогава. Да, за около един месец ще имаме време, ще се видим. Ще изядеме за тебе по една филия с мазила. Лютеница. Лютеница. Добре, по една лютеница за теб ще изядем. Учат тук разни специалности и да видим. Браво. Аз се уча, но това, че на английски всичко е малко трудно. Другия месец искам да мина един-два изпита и всичко най-хубаво и ще се видим скоро. Чакаме те! Айде, чао! Чао! Здравейте, приятели от Пазарджик! Вие сте ми родната църква и искам да ви поздравя с един стих от първо послание на Йоан, 4 глава, 7 стих. Възлюбени, да се обичаме един друг, защото любовта е от Бога и всеки, който обича, е роден от Бога и познава Бога. Много ви обичам и ще се видим през лятото. Приятни празници и Бог да бъде с вас. Благодаря, Жорка. Пожелай си нещо. Какво би си намазал сега ти от всичките мазила, които са тук? Може би една лютеница, защото тук трудно се намира хубава лютеница. Даже ми пращаха от
дядо Иван от Пловдив ми изпрати много хубава домашна лютеница. Супер! Наката и той си пожела лютеница. Ще изядем по една лютеница и в твоя чест. Да. Мерси много и приятно изкарване. Благодаря. Всичко добро. Здравейте и от нас, от Швейцария. Искаме в началото да ви поздравим с един стих, който се намира в първо послание на Йоанна, 4 глава и там 7 и 8 стихове. Възлюбени, да любим един другиго, защото любовта е от Бога и всеки, който люби, роден е от Бога и познава Бога. Който не люби, не е познал Бога, защото Бог е любов. Искаме да ви пожелаем много повече любов през следващата година, да сте живи и здрави, да имате много успехи, весели празници от всички нас. И честита нова година! Да, питай. Момент. Какво трябва да правим? Ми трябва да кажеш няколко думи. Евентуално там да ни дадеш сценарий и ние от тук да повтаряме само. Като папагалците. Снимай. Той само очилата му се вижда отгоре. Ма ти до сега записва ли, бе? Да. Ашко съм. Volevamo Sant'Ebro, да? Че ще правите някаква вечер и искате... Какво искате? И аз не знам. Това е Лучо, на теб, кой ти подсказва там? Никой. Катя, от тебе нещо ще чуем ли? Някакво пожелание? Не, аз съм само за фон. Сега е така, гледайте, магия, гледай сега, гледай. Здравейте, Пазарджик! Как сте? Супер сме, супер! Ей, аз като си гледам видеото, то се едно слънце имам зад мен някъде. Да, бе. А и видео ли ще показваш там? Да, и видео. И както съм брадясал така, нали?